В древните времена е било абсолютно сигурно, че създаването на Вселената е дело на висши сили. Това е разбираемо, тъй като вярата в Бога датира преди всичко в онези дни. Има я и сега, но тя за всеки е различна. Още с раждането си всеки човек знае, че той ще живее определен брой години на Земята и после ще умре. И без значение колко дълъг е бил животът, той винаги ще изглежда твърде кратък. Науката за вечен живот, наречена имортология, освен замразяване, проучва също клонирането на хора. Всички тези методи са ефективни и водят до подмладяване, но не и до безсмъртие. Тялото на всеки човек има биологичен часовник, който измерва продължителността на живота. Учените имат големи надежди за развитието на нанотехнологиите и ги смятат за много обещаващо решение по въпроса за вечния живот. Но от своя страна остава и въпроса: а какво се случва с душата на човек? Откъде идва, къде отива и как тя си взаимодейства с онази невидима енергия, която ние наричаме божествена? Христо Нанев, здравейте и добре дошли. Хората от край време са говорили за душите, без да осъзнават и без да знаят какво е душата. Не, че ние знаем повече, но аз ще се опитам по пътя на регресиите да споделя някои проникновения, свързани с човешката душа. Тя, която е отхвърлена, отричана през тоталитарните системи, тогава човек няма душа. Сега отново се връщаме към нея с много любов. Опитваме се, или поне с разбиране, до някъде да разкодираме тази съставка, тази връзка между човека и неговия дух, наречена душа. Душата е една сложна структура. Това е енергийно поле, което е вътре в нас, извън нас. Чрез своята интуиция ние можем да комуникираме с нея. В такъв случай нека да се опитаме да влезем още по-дълбоко в това, което казвате. Какво още представлява душата и откъде идва тя? Душата, както сочат регресиите, има своя първоизточник. И тук е интересно, че при една да започна от самото начало, при една регресия имахме възстановка на душа, която е там, в първоизточника. Тоест, това е духовния свят. Това е първосъздателя, който, освен всичко друго, една много функционална структура, която пък е още много по-необяснима от човешката душа, освен всичко друго може и да твори души. И така, принасяме се назад, това, което дава регресията, и започва така. Къде си? Аз съм там. Къде там? В първоизточника. Какво представлява той? Едно е огромно енергийно овално тяло, което цялото е изградено от светлина, от благост, от любов и много мъдрост. Имаш ли цвят? Имам. Какъв е цветът ти? Цветът на първоизточника. Бял. Добре, ти си там. Какво чувстваш? Чувствам лекота, блаженство, нирвана. Следващия миг. А какво става наоколо? Аз виждам как отделни малки сфери се отделят от първоизточника, който е огромен, безначален, необозрим, и политат надолу. Аз ги наблюдавам, а някои се и връщат обратно към него. След време аз ще бъда една от тях. Добре, настава това време. Защо трябва да се отделиш ти оттам? Трябва да се отделя, за да взема своите уроци. А нима ти нямаш своите постижения в тялото на могъщия свръхразум. Аз имам, но аз съм част от него и това е част от нашето развитие. Идва време, когато аз политам, аз съм също една бяла сфера, политам, понасям се по един тунел и след време озовавам се на скалисто твърдо място. Къде си? На Земята ли си? Аз съм на една планета, не е Земята. А коя е тя? Огромно пространство. Аз стъпих върху скалите. Какво представляваш? Удължено тяло. И след време, когато продължаваме регресията, се оказва, да, това е Земята, Пангея,
още в един ранен неен етап от геологическото й развитие, преди отделянето на следващия континент, на който тя ще се появи. Този континент, за огромна моя изненада, беше Хиперборея. Ранните форми на предчовешките антропогенни съществувания. И оттам започна една много впечатляваща Одисея, но това вече е обект на други проучвания. Говорим за душата, която излезе от първоизточника и се върна долу на земята в ранен етап. И то най-интересното, което мене ме впечатли, беше: а какво правиш ти на тази планета? Наблюдавам с любов звездите. Това е началото на Одисеята. По-нататък започват други изпитания и премеждия. Но колко дълбока трябва да е душата, за да осъзнава всичко това? Душата не би могла да разкрие всичко това, ако не е в синхрон с духа. Тоест, това са едни формации, които взаимодействат помежду си, които обменят информация и в крайна сметка точно тази връзка дава възможност да види себе си отстрани, да разкрие себе си отстрани. И най-интересното в тази регресия беше, че когато се връщат душите при първото им проявление в плът, те излизат от първоизточника бели, светлинни кълба, връщат се бели. Те нямат карма. Още нямат карма. Но какво става по-нататък? В един по-късен етап, когато поемат лична отговорност и започва свободната воля да ги води, тогава започва да нас потъват и понякога полепват в тинята на негативизма, на грешките, на отклоненията. Нищо лошо. Все пак това са едни уроци по пътя и на грешките. И този курс по обучение ще продължи. Душата се усъвършенства непрестанно. Кой произвежда душите? Сказахте само Първотвореца, но как става това? Това не можем да стигнем до там. Не си мислете, че всичко се разкрива по пътя на регресията. Може би други регресии след време ще доразкрият тези тайни, защото душата е и едно голямо таинство. Наистина, тя има своя структура. Своя структура, защото ако погледнем на човешката душа, ние няма да я видим. Колкото и да се опитваме да се взрем в нея, ние гледаме през нея и виждаме през нея. Тя е като въздуха, като ефира, като етера. Ние гледаме през етера и виждаме други обекти, но самия етер не го виждаме. Нещо подобно е и душата. Но ние достигаме до нея по интуитивен път, още повече, че след края на физическото тяло тя се съхранява в света на отвъдното. Именно там е, може би, същината на разкодирането на това какво е тази голяма загадка. В отвъдното душата, когато се откъсва от тялото, докато тя е с физическото тяло, в силната връзка с него, тя се съобразява, тя си влияе. Тялото може да се усъвършенства, може да деградира. Душата е неунищожима, тя е вечна. Тя продължава съществуването си след това. И отивайки в отвъдното, когато се откъсне от тялото, но пък запази тези информационни структури, които носи в себе си опита, разума, емоциите, и всичко това се подложи на един анализ с много добрина, с много любов, благост и разбиране, тя започва своята вътрешна еволюция. Сиреч душата може да еволюира, човешката душа. Това ли е онази трансформация, за която четем в древните текстове и в езотеричната литература? Да. Кажете ни малко повече за нея. Да, вероятно да, защото преминавайки в отвъдното, човешката душа става една единна цялост. Тя може да бъде фиксирана, тя може да бъде определена като форма, най-често обла форма, затова беше много добра тази фигура в началото на предаването, въпреки че човешката душа има овална форма. Така, тя има свой цвят. Цветът е свързан с степента на развитие, с степента на усъвършенстване или с степента на деградация, защото не винаги се движи във възходящ път.
Душата може и да деградира заедно с човека, който е неин носител. И тук е нашата отговорност към съдбата, към тези изпитания, които идват, към целите, осъзнаването на мисията и голямата отговорност дори пред нашата собствена душа. Сега искам да ви провокирам, слушайте ме много внимателно. Душата ли взима целия опит от живота и го пренася в отвъдното, позволете този израз? То няма друг израз, то е само отвъдно. Може и да има. Междинното състояние между два живота, може и така, да, така е. Пренасяйки информацията, тя я съхранява в себе си, но я и предава. Тоест, изглежда има някаква форма на информационни трансфери, които играят своята роля. Сиреч те се запечатват там, някои казват в Акаша или в Вселенската астрална библиотека. Все едно. Тези форми, тези проекции, отпечатъци на преживяното са необходими не само за самата духовна структура, но и за онези, които наблюдават извършващия се процес. Така че това е част от, ако щете, еволюцията на всемира, тъй като отвъдното продължава всемирната еволюция. Чакайте, спрете. Кой наблюдава и контролира? Кой наблюдава ли? Кой наблюдава и контролира? Сега ние не сме сами на тази земя, нито в отвъдното. Ако си спомним някога Леля Ванга, Слава Севрюкова, дядо Влайчо, Лулчев, големите наши феномени, те винаги говорят, че до нас има и невидими същества. Това са духовните иерархии, дали ги забелязваме или не, това е наш проблем. Дали ги игнорираме и пренебрегваме, също си е наш проблем. Но ако сме отворени към тях, ние ще имаме много по-изчистено движение в своя път. Същите тези информационни структури продължават да комуникират и с нас в отвъдното, тъй като те ни посрещат, ако е необходимо, утешават, подкрепят, вливат сила, енергия, подготвят ни за следващото прераждане или за съответното училище, за което сме говорили в други предавания, през което душата преминава в отвъдното. Кое е най-голямото предизвикателство към душата? Най-голямото предизвикателство е да съхрани чистотата си. Защото ако приемем, че има някакъв датчик, който е извън, а може би и вътре в нея, с всяко нарушение, с всяко отклонение, това се отбелязва някъде. И това дава отражение върху самата духовна структура, наречена душа. И това влияе, както казахме в началото, върху цвета, цветовия нюанс, колорита, който тя носи в себе си. И е много интересно, когато душите се срещнат в отвъдното и започне сродната да търси сродна. Намират се, знаете ли по какво? По цвета, колорита. Ако една душа е имала силни емоционални стресове, неудържима, така трудно контролируема, често пъти нейният цвят в отвъдното е червен. Тогава тя търси и други червени души, с които се събира, но често пъти това са душите, които са от една група, сродните души. Ако една душа е изчистена, тя носи светлината в себе си, тя е бяла на цвят, т.е. ето, цвета на първоизточника, или с леки златисти оттенъци, което също е много трудно. А аурата на светиите много рядко, много трудно се достига това високо ниво на духовно развитие, за да придобие този цвят в душата ти. И най-впечатляващото е, че често пъти цветът на човешката душа се отразява върху навиците, преобладаващия цвят, защото длъжен съм да подчертая, според емоционалните, менталните състояния, този цвят може да се променя. И все пак остава един водещ цвят. Водещ. Така че точно в отвъдното се групират по цвета, събират се, сродното търси сродно. А понякога и една група от близки цветове или цветови нюанси се докосва до друга група и по този начин продължава развитието и обучението на душите.
Древните са знаели много добре какво е човешката душа. През всички случаи повече от нас. Едни духовно по-извисени същества. И ако се върнем назад във времето, ще видим, че египтяните назовават душата Ка. Да, Ка. Съставката, която не умира. Ние, българите, сме част от огромното индоевропейско семейство. То е голям лингвистичен фон. И също при някои, това ме е впечатлявало, наименования, ние запазваме това Ка дори в имената си. Ка прибавено към името на човека. Жените са по-деликатни, нежният пол е по-фин и по-отворен към духовното. И явява се Пен Ка, Иван Ка, носител на душа. Защо се слага това Ка към името? Защото по този начин човек поема по-голяма отговорност към своята духовна същност. Първо. И второ, една по-добра осъществима връзка и, ако щете, с вселенската душа. Това ще съхрани, така са мислили древните, още от предисторически или от нови времена, които не са съхранени, човешката същност ще й влива повече сила. Може ли душата да бъде ликвидирана, господин Нанев? Човешката душа е вечна, обаче тя самата, т.е. по-скоро ние с неопитността си и с неправилния подход можем да я потиснем, можем да я посмачкаме и по този начин да потиснем и смажем себе си. В крайна сметка душата е като един транспортер, един софтуер на компютъра, който оцелява. Той оцелява. Той носи информацията, той предава информацията. И тази информация отива, казахме, в отвъдното, но тя се и съхранява за следващо изпитание, за следващата инкарнация. Дали ще бъде на Земята, дали ще бъде на друга планета. Защото част от душите, които идват тук на Земята, се явяват и от други планети. Те идват и от странни форми на живот. Някои казват, защо толкова... Ако душите са определено така ядро, определен брой, защо се увеличава човешкия род? Увеличава се, защото не само първотвореца създава нови духовни същности, но напоследък, в по-ново време, все по-често идват на Земята души от други планети, от други вселени дори, души от други странни форми на живот. А това говори много. Защо идват те на Земята, но това е една огромна тема. Тук вече излизаме извън темата за душата. Може би някога можем и да разнищем тези въпроси. Душите могат да бъдат по-млади и по-стари. Когато дадох примера в началото за първото проявление на земната твърд, това е една млада душа. Още с не много опитности, с много съхранена същност, но във времето, чрез още и още прераждания, душата продължава да натрупва именно онази опитност, от която тя се нуждае тук на Земята. Чакайте. Млада, стара душа. Казахте, че тя не може да бъде ликвидирана. А има ли отделни депа, ако позволите този израз, за млади и стари души? Това са по-скоро структурите в отвъдното, където те се събират, организират, където те продължават да се развиват. Така че бихме могли да кажем, че и там по-опитните души продължават да подготвят и обучават по-младите души, но вече в други условия, при други обстоятелства, при една по-голяма свобода, извън телесните същности. И уроците са много, много специфични. Много специфични, но пак повтарям, ние можем да убием човека, душата не можем да я унищожим. Тя продължава. И тук е голямата философия, отговорност, защото какви ли не филми се въртят непрекъснато. Убийства, убийства. Да се разберем. Какво става с тези души след това? Ако това наистина е така. Или новините, убийства, убийства. Какво става с тези хора, които отиват в отвъдното, ами с техните убийци? Една страшна тема. Наистина страшна тема. Този разговор, който водим днес, в тази минута с вас,
ще бъде запомнен от нашите души. Правилно ли съм разбрал? Не само от тях. Не само от тях. Ако щете, от отвъдното, от Акаша, от духовните структури. Нали, едно по-разчупено, по-освободено виждане за тях. Защото те понякога не само са край нас, но могат при определени ситуации дори да бъдат фиксирани, забелязани, дори материализирани, което е една още по-впечатляваща тема. Материализацията на човешката душа при определени ситуации. А възможна ли е материализация на дух? Именно. Материализация на дух, да, много точно го казахте. Има някои ситуации, и то е често пъти тогава, когато човек си заминава от този свят, когато започва разпада на енергията на тялото, но започват и трансформации в душата, която още е богата много на енергия. Не е настъпил пълния неин разпад енергиен и тогава тя или духа може да бъде отпечатан при определени ситуации дори върху фотолента или върху телефона, екрана на телефона. Мисълта на човек може да създаде холограмно изображение. Душата на мъртвия, духа на мъртвия, може също да остави свой енергиен отпечатък, защото носи още много енергия. И страданието на близките, за да го преодолее, холографски се представя отстрани, успокоява ги. Как се извършва това? Вероятно част от електромагнитните съставки, които изграждат човешката душа, могат да се отпечатат отстрани. Могат да се отпечатат. И това обаче само за известно време, близо след смъртта. Когато минава време, това става все по-трудно. Другият въпрос е, дали само от самата душа взема от себе си енергия? И отговорът е, по-скоро, тя взема енергия от близките, за да успее да се експонира отстрани. Как душата иска да продължи да контактува с света, който напуска? С какво си обяснявате това? Това би могло да бъде обяснено с това, особено когато е преждевременно съкратен живота на млади хора, при катастрофа, нещастен случай, дълго време още не може да се примири духовната съставка с загубата на тялото и това я кара да търси комуникация между световете, една трудна комуникация. Когато говорим за тези неща, много е важно да се подчертае, че не бива да се правят за щяло и нещяло контакти с мъртвите. Не бива. Това е техен свят. Ако те пожелаят, да, при определени ситуации, в трудни ситуации, да, но не от любопитство или просто да не се набъркваме в техните територии, в техните пространства, да не нарушаваме техния покой. Впрочем, в отвъдното няма покой. Там е едно развитие. Покой е в умовете на онези, които се представят, че отвъдното е вечен покой. Едно непрестанно развитие. Думата покой в отвъдното е глагол. И може би тук е важен и въпросът. Говорим душата, душата, душата. А къде се намира човешката душа? Господин Нанев, отваряте една много голяма скоба, а времето ни започва да изтича. Ще ви дам малко време, за да довършим този разказ и вероятно ще имаме още една среща с вас. Човешката душа, и тук има големи разминавания. Къде е? Според някои древни мислители, тя се намира в областта на епифизата. Според други е в гърлената чакра. Според трети е в така наречената трета чакра, хара. Различни мнения, различни становища. Аз лично съм склонен да приема становището на Слава Севрюкова, която казваше така. Когато аз говоря със света на отвъдното, аз чувам не от тук, аз чувам от тук. Когато аз виждам човешката съдба, когато аз виждам душите и техните
и чувствам техните желания и трябва да предам информация, аз ги виждам не от тук, аз ги виждам от тук. Склонен съм да повярвам на Слава Сиврюкова. Душата най-вероятно е тук, в сърдечната област. Тази връзка между сърцето, което не случайно говорим за тръпката, сърцето, което се вълнува, което трепери. И ако знаем в крайна сметка какво представлява човешката душа, защото ние открехнахме само едно малко звено от нея, ние ще паднем в преклонение пред нея. Господин Нанев, благодаря ви за този разказ. Благодаря ви.